брат, ако искаш го остави, чакай там. Сочи дървата на това. Ето. Хора. А тук удря. Брат, доси си го там, как си беше. Хайде, свърши. Хора, ние няма да биеме от близко. Биеме само тук. Само внимаваме да не слушаме това дърво. Телефона ми. И телефона ми. Ама ти ще си го служи там. Служи го е там. На това къде тебе. Служи го на колата. Аз ка сега. Е тук. Не, айде тук. Тук. Е тук. Така. Яче, отиди да видим дали си виж. Да. И хора, почваме. Не. То ще видим на камерата. Дали съм вкарал. Аз казвам не, май съм вкарал. 9 пъти. Имам 9 пъти. Хора, пропуснахме да кажем, защо биеме по 10 пъти. Като свършите мача, може да играете тенис на база. Пинг-понг, не тенис. Добре. Леле, да отидеш на игри. Почваме. Това беше Кристиано. Кристиано. Какво Кристиано бе? Аз съм ударил на кръв. Брат, от колата ли? 8 пъти. Почвам. Ето тук къде е камерата. Брат, какво би ли я бим там? Имам още 7 пъти, ма. Не, 6. Гол! Под краката! Чакай. Хора. Виж. Не, ма. Бегай. Моля бе. Хора, ще извинете, що топката ни е толкова мека, тя е спукана. Ама ние лепнахме една лепенка на още малко изпуска. И ние сега се учим да ставаме футболисти. Не да ставаме, ама да учим се да играем. Аре, Анчо. Анчо. Дай. Готов? Да. Още 4 пъти дай. Не виждам нищо, аме. Но за ръка. Тарикат. Браво, бе. 4 пъти. 4. Не 4, 3 пъти. Аз имам за сега 2. Като първи път... Имаш едно. Ще видим на първи път къде съм. Брат, имаш едно. Да, ама за сега имам едно. После ще видим на първи ми гол, да видим дали съм вкарал или не. Да, ти. Ама имаш един път. За сега да. Ама ако видим на камерата, че съм вкарал. Гол! 2! Имам още 2 пъти. Хора. Мира. Не е хубав в футбол. Защото не иска да играе. Я не искам, бе. Под колата. Браво, бе. Ама минавате под краката, а? 2 пъти. Не е гол.
мазали пишичките. Един път. Браво. Хора, Аз имам 2 поинт. Аз имам 2 гола. Анхил са сега. Роки, Сара! Сара! Роки! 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 Спри! Аре, бе! Айде, прави. О, Ри, ти ще не е. Един поинт. Сега че правим две. Още 7 път. Шест пъти. Не бе, 5 бе. А, да. Ти сега удари бе. Чакай. Не. Къде отивам? Не. Само е тук на таврата. Гол! Престани да Още потиш. 4 пъти. Имаш още 3 пъти. Него. Него бе. Пак? Нали? Ти не ви... Ти каза 4 пъти, аз коригирам, ти вкара. Него. Ама имаш 4 пъти. Ама него. Аре бе. Падна ли? Да. Имаш още 3 пъти, дай. Къде отивам аз? Толкова крил никой не съм видял да пи. 2 пъти. Чети съм. 3. Тиго. Ако се направим пак, Ама аз не виждам от светлината. айде, ти си. Дай. Аре да... Чакай. О, майко. Гол! Не! Гол е? Ето се обърна. Гол е. Не? 3 Не, гол! Мама, ти си предлагал, аз спам. на 3, ти бе. Не! Не, гол, не. Добре, айде. Аре. Ама има 10 пъти. Добре. Да, бе. Какво става? Добре ли си? Добре ли си? Вие тук, не помня. Не, дай. 8 пъти. Брат, не съм видял никой да цели толкова криво и да бие толкова криво. Ох, това с тази стена, брат. Направо очите ми. Още 7 пъти. Хора! Абе, ние забравихме да си кажем имената, май. Ако не сме си казали имената, вече напомним. Аз съм Миро и това е Анхил. Нашия канал се казва Анхил и Миро. Анхил и Миро футболисти. Ема не от уния, къде знаят да много да играят. От тия вече къде искат да се научат. И сега почвам. Аз имам 3 поинта. Спайдерман. Аре бе, Спайдърчо. Колко? Имам 3 път, имам 3 гола и 3 пъти. Брат,
Не, при малко ти мина тук, не беше ли го? Не, защо? При малко под краката. Добре, имам още 4 пъти. Да. Ле, брат, под краката не пръща. После покажа... Роки, Сара! Роки! Роки! Две пъти. Мала игра, да. Още един път. И сега, ако не равнявам, ти биеш. Не. Знам. Ела, Анхил, свършваме видеото. Свършваме видеото. Анхил победи. Аз съм по-добре умирал, аз каса. Аре, направи се още 10 пъти и... Айде! Това? За се. Това? Го за вас. Е, там? Града. Греда пак. Града. Сега пиеш гради. Чак. Не. Ме фъргам пак. Имам 8 път. Града. Имаш още 8 пъти. Кристиано Роналдо. Брат, ната, Муган. Камера. Гол. Имаш 5. Ти ме би, брат. 5 поинт. 5 поинт? Да. Знаеш какво? Имаш 4 пъти, не? Ага. И 5 поинт. Давай. 6 points. 7 points. 8 points. 10%. Брат. 10% имаш 8 points. Аре, ти ме би, аз съм 3. 3 пъти имам. Не, имаш 1 път. Имаш 8 points. Хора! Тук става видео. Така завършва нашето видео. Ти обещали ли хората, защото че покажеш как правиш картенца? Това. Отиди ми топката и покажи. Хора, тук още не свърши. Още не свършил видеото. Не, хора, пак казвам. Хора, пак казвам. Ние се учиме още. Не сме професионални футболисти. Хора, утре ще правим пимпо. Не, давай. Но, бе. Да, виж как ще ги направим, бе. Хора, това за него добре, що он не, вчера не направи само едно. Снимай аз как прави. Брат, чек. Аз съм с такой. Айде, оставя. Не съм се научил да я направя. Дай ти, чак. Дай пак. Брат, що се вречи толкова с този телефон? Добре. Да. Аз съм друг телефон. Айде на... Хора, чао. Утре ще правим ново видео. Ново видео. То път ще е различно. Няма да кажем изненада е. Изненада е. Ние знаем какво ще правим. И тук свършва видеото. Айде, бе. И обърни. И хора! Това бе! Чао!